повече. И после почва стават да други. Искам да поздравим всички приятели, колеги от Северозапада. С най-новото парче на Рико Бенда. Поздрав за всички от Югозападна България. Така. Поздрав за всички от източна България. Морето, Бургас, там, Ямбол. Всеки своя край поздравява. Моя край къде? Юг! Северозападна България. Южна България! Не, Всички от Коньовица. Айде, да. Здраво от Северо-Южна България. Дайте най-навеки чек. За всички от област Пазарджик, община Ракитово, да са живи и здрави. И за всички българи. Айде! Ама хубаво, както си го правим по касетката. От репетицията както? Не, по касетката как. Айде! От началото. Айде, хубаво играй, Манди! За всичките от Северо-Западна България. Изручанка можеш и същото Испания да го направиш.